Асаламу алейкум! Нека мирът, милостта и благословиите на Аллах бъдат с вас. Ако днес сте попаднали на това видео, знайте, че не е случайно. Нищо в този свят не се случва без причина. Всяко събитие е организирано от безкрайната мъдрост на Аллах. Може би търсите отговор, знак, посока. Ако е така, отворете сърцето си, защото Аллах ви говори през всеки миг от живота ви. Нищо не се случва случайно. Всичко около нас е записано в божествения план. Понякога събитията изглеждат, сякаш идват от никъде, но всъщност те са част от много по-голямо пъзел, отколкото можем да си представим. Както е споменато в Корана, нито едно листо не пада без той да знае. Сура Ал-Анам, 6, 59. Всяка среща, всяка ситуация, дори тези, които изглеждат незначителни, са знаци на волята на Аллах. Помислете за моментите, когато нещо неочаквано е докоснало сърцето ви, за тези срещи, които са променили живота ви. Тези опити са божествени послания, възможности за учене или израстване. Аллах ни говори чрез знаците на света. Отделете момент, за да се замислите за красотата на творението. Огромното небе, блестящите звезди, природата около нас. Всичко това е проявление на величието на Аллах. В Корана се казва: в създаването на небесата и земята има знаци за онези, които размишляват. Сура Ал-Имран, 3, 190 аята. Всеки елемент от природата, всяка промяна в околната среда е напомняне за съвършенството на Твореца. Когато наблюдавате света с будно сърце, ще започнете да виждате тези знаци. Всяка книга, която четете, всяка дума, която чувате, всяка случайна среща има потенциала да ви води по пътя на мъдростта. 3. Изпитанията като божествен език. Животът е изпълнен с изпитания и предизвикателства. В тези трудни моменти е лесно да се почувствате натоварени и да мислите, че сте наказани. Въпреки това, тези изпитания всъщност са начин, по който Аллах ни приближава към себе си. Както се казва в Корана, с трудността идва и леснота. Сура Аш-Шарх 94-6. Всяко изпитание, през което преминаваме, е възможност за растеж, учене и приближаване до Аллах. Търпението и постоянството в тези трудни моменти често се възнаграждават с безкрайни благословии. Когато се съсредоточите върху мъдростта зад изпитанието, можете да откриете светлината, която излъчва от него. 4. Корана. Словото на Аллах. Търсите ли да чуете гласа на Аллах? Корана е отговорът. Тази свещена книга не е просто откровение от миналото, а живо ръководство, което продължава да отеква и днес. Всяка аят е отговор на тревогите на нашето сърце. Когато мите слугите питат за мен, аз съм много близо. Сура Ал-Бакара, 286. Като четете Корана, вие каните мъдростта на Аллах в живота си. Това е светлина, която разсейва съмненията и страховете. Не чакайте зрелищни знаци, за да чуете гласа на Аллах. Просто отворете Корана, медитирайте върху думите му и се оставете да бъдете пронизани от светлината му. 5. Интуицията като ръководство. Понякога усещате интуиция, предчувствие, което ви подтиква да действате по определен начин. Този вътрешен глас не е плод на случайността. Това е ръководството на Аллах. Когато очистим сърцето си, като се отдалечим от греховете и се приближим до Аллах, нашата интуиция става по-ясна. Този малък глас, който ни ръководи, е напомняне за божественото присъствие в нашия живот. Доверявайте се на тези моменти на интуиция, тъй като те често могат да ви отведат към най-доброто. 6 добри хора влизат в живота ви в точното време. Случва се, без обяснение, хора да влязат в живота ни точно когато имаме нужда от тях. Тези срещи не са случайности. Те са знаци от Аллах. Тези хора често носят съвети, утеха или успокояващо присъствие в трудни моменти. В Корана Аллах подчертава важността на добродетелните взаимоотношения. Обградете се с хора, които ви напомнят за Аллах и ви насърчават да правите добро. 7. Всяко събитие има смисъл. Независимо дали е радост или болка,
всяко събитие в живота ни има смисъл. Понякога може да не разберем защо определени неща се случват. С времето и размисъл разбираме, че всяко преживяване е възможност за учене и духовно израстване. Както казва Корана, може да мразите нещо, но то е добро за вас. Сура Ал-Бакара 216. Изпитанията и благословиите са две страни на една и съща монета. Ако изберем да виждаме всяко събитие като шанс да се приближим до Аллах, можем да преобразим предизвикателствата си във възможности. Заключение. Ако сте стигнали до тук, това не е случайно. Аллах ви е довел тук по причина. Помислете за знаците, които Той ви е изпратил напоследък. Отворете сърцето си за Неговото ръководство и не се колебайте да споделите това видео, за да вдъхновите другите. Абонирайте се за нашия канал Посланикът на Корана и активирайте звънеца, за да получавате нашите следващи напомняния. Нека Аллах освети пътя ви и винаги ви води към доброто.